заведе, за да му се вземе кръв и да се направи изследване на урината. Обаче, аз не се справям с това, което е тази лепенка с контейнерчето, която е за малките бебета. И за това се обръщам наистина, как да ми кажете как сте се справили, има ли някакъв по-лесен начин, защото две или три сутрини подред това нещо се опитвам да го направя и все не се получава и не се получава и лепенката остава, контейнерчето остава празно. Още повече тази урина трябва да е първата урина сутрин и тя да е и стерилна урина, т.е. бебето сутрин аз се опитвам тя като се разсъни, като се събуди за яденето към 6-6.30, да я събуя, да я измия, тя се разсънва. След това, като го залепя това нещо и вече я гушна, за да я нахраня, тя започва да се върти, защото явно това нейлонче я дразни между кръчетата. И дори след това и като заспи, и трябва да изчакаме, за да видим дали се е събрала урина. Като пробваме след час, час и половина, два, то си е празно. И така няколко сутрини подред. Не знам има ли начин, по който да може да бъде събрана. Дали аз не правя нещо неправилно. Защото все пак отвора и лепенката, тя е във формата на елипса, обаче от едната страна има... е прекъсната. Тоест, аз си слагам това прекъснатото да е така, отдолу. Дали трябва да е обратно? Или има ли някакъв начин, по който самото нейлонче трябва да се, не знам, разтвори или сложи някакси? Затова, ако някой е успял по-лесно да се справи с тази задача, с нетърпение ще очаквам да ми кажете и да пишете. Ще се преборим някак и с това. Така или иначе трябва да го направим. Но за сега наистина имам нужда от помощ и ще ви очаквам.